Гобартен, приятно ми, а сам англичанин. Аз живей в село Клаван, със съпруга Иван. Аз пия ракия, вино след обед, кафе на утро. Това е само рефрен от песента, която Avian Harris пише, за да възпее село Главан. Семейството пристига тук преди 8 години и купува къщата малко като на шега. Първоначално идеята била да останат само 12 месеца. Вместо това обаче сега се казват Иван и Иванка. Не за друго, а защото тези имена са по-лесни за българите. Най-хубавото нещо кое е? Човек. Да. Защо човек? Много хубаво сърце. Сърце на топло сърце. Семейство Харис идва от Уелс, където имали собствено заведение. В България пък си имат три кучета, котки, както и кон и магаре пенсионер. Апартмент на Васко. Васко обичам слама, не обичам талаж. На Васко стари магари, има пенсионер. Един-два път на година на каруца има гости тук от Англия, може би. Иска разсотка на село. Преди 4 години Иван от Главан, както е известен Avion, започва да свири на китара. Заедно с още трима души основава група. След първата песен сега пише и втора, отново посветена на селото. Свири ги с любимата си китара от Уелс. Танци хора на улицата, пране на смукини от раст. За Avion природата в Старозагорското село прилича на тази в Уелс, казва обаче, че в България климата е по-добър. Иначе това, което го задържа тук, са спокойствието и хората, а сърцето му вече е разделено на две. Моя сърце 50-50. Разбирам. Половин на Уелс, половин тук, на Главан. Положителната история на Иван от Главан гледайте в предаването на ЕТВ в кадър на 25 януари от 20 часа.